На север от Шумен, в община Хитрино, се намира село Черна. Селото е известно с пехливанските борби. Там през 1857 година е роден големият Юсуф, османски и български борец, прославил България по света в края на 19 век. Айде, село Черна. Ние сме май на центъра, бе. Да, така ми се чува. Ему бабе дика на тоа. Мислиш, че е на него ли? Е, може. Бе, така ли. И що ще е тук в Хитрино, като имам още доста? Колко доста? Ние сме почти там около това село, къде това ще стигна. Е, това само такъв, няма къде да. Да. Намира се в село Черна, тази навигация е отвратителна, не знае къде върви. А, ето го музея. Самозначение находится справа. Намерихме го. Е, това е пехливанина. Най-после! Да. След хиляди братешки. Оплашихме всички кокошки тук и пилете и няма да носят сега, да знаеш. Намираме се пред музея на най-големия български борец и турски, преди Дан Колов. Къща музей Коджа Юсуф, изградена със средства дарени от Хюсеин Хюзлю, кмет на община Адана в Турция. Що па той, що ние не сме направили, като си е български също борец бил, не знам. Още се достроява. А? Още се достроява, викам. Но тук няма кой да ни каже нищо. Все ще излезе ли? А те няма и да ни пусне. Не знам. Ехо! Ето в тази къща през 19 век, тя сега е реставрирана, е живял Юсуф. Юсуф. Може ли да го срехваме? Ооо, екстра. Екстра. Този пехливанин е бил 1,88 и е тежал 128 кг. Понеже няма кой да ни разкаже нищо тук, аз ще разкажа на краси. Аз ще ти плащаме. Черпиш едно кафе. Да. Почвам. Преборил е всички в България. И са го поканали в Франция. Тук не е имало какво да бори повече, освен мечки и бикове. Във Франция е изпоборил всички. Викнали са го в Америка. Там е изпоборил всички. Не знам колко победи е имало, много победи без загуба. И накрая искали да го линчуват в една битка, когато е свърлил противника извън борда, извън, как се казва, ограждението. Тепих. Искали да го линчуват май на два пъти и едва са му отървали кожата. Накрая приключил с всички билгия и се връща в България с кораб, обаче корабът му катастрофира. Как се казва за кораб? Корабокрушение. Е, ще покажеш после кораба, да? А, да. И две трети се спасяват, обаче той е бил от нещастната една трета, които потъват, спасителите не могли да го извадят, защото веднага потънал като чук. И то защо? Не защото е бил 128 кила. Имала 10 хиляди. Имала 10 хиляди жълтици, спечелени. 10 хиляди са много. Много и е служил в пояс. Това и са златни жълтици. Това 10 хиляди, това сигурно го още 20 кила е носил. Злато. Не знам какво е носил. И не е могла да се спаси, обаче останал в историята като най-големия турски и български борец. Преди Дан Колов, казвам, около 40 години преди Дан Колов. Те го убиват. Я да го прочета, стой. След сблъсъка на двата кораба, опитвайки се да се спаси на спасителна лодка заедно с другите пътници, Коджа Юсуф се хваща за една от спасителните лодки. Другите пътници, виждайки, че огромното му тяло може да причини потапянето на лодката им, започва да го удрят по ръцете с гребла и брадви, което бива причина и за смъртта на Юсуф. След смъртта му се публикуват статии из американската преса. Според слуховете, причината за удавянето на Юсуф става поясъл, пълен със злато. Това започнали са като мазни битки. Мазали са се с нещо, обаче тук пише на турски, тук пише на български. Пехливан на Вселената, Коджа Юсуф.
Тичите само тия... Организатор на борбата между биволите. Какво това бе? Докато се бори по време на игри с други чираци, като него на селския Мегдан един ден насърчава да се борят два бивола на циганите, настанили се на площада на селото, където са разположили циганските си катуни. Селските старешини, като са видели това зрелище на излизане от джамията, много са се ядосали. Става неразбория, при която Юсюф се намесва влиятелно в случая. Наближавайки двата сборичкани бивола с кръстосани рога, силно и с замах хваща единия бивол за рогата с едната си ръка, а с другата си ръка, като повдига бивола за единия крак, от бедрото му разделя в бесените за борба биволи. Присъстващите на това зрелище остават много впечатлени и възхитени от преголямата му сила и го гледат с изумление. Ес, той е пояс пълен, потъва с кораба. Казваш как си ги направили? Те са се мазали с олио или масло? Малко по-релесно си ги направили, едно време са били мазнички. Ме те пак са мазни тук. Не, тук са релефни мъжете. Е, да, ама. Казваш ли? Да, нямах мазнина под кожа. Ето ги снимки, някои снимки са наживо. Е, виждаш ли как са? Е, едрички са. Като главен гид. Опа, заповядайте. Едното е скоро кафен се пусна. Това си е музей. Е, битов. Това вече си е битов музей. Турски народни носи от 19 век. Аз е седнам. Нали няма да се съдъч се? Пробай как с турското дърво. Това е нещо подобно на, на нашата туалета пиданка. Ето така, пият кафе и... И обсъждат кого ще борят. Какво каза, че ще има тия едни тука? Борби с... Ще борят. Ама пак ли са такива? Мажат се с нещо, мазват? Да, да. А те с какво се мажат? О, не знам, бати, не нещо. Как... Олио? Не знам, нещо такова, ама... Септември. Тук трем има, трем. Ако знаете трем, се от трем. Така? Там има кони създания. Ага. Пак борби, пеят там музики. Пеят. После тук има един стадион. Е, тук, доле, аз го видох, да. Ако тревата, ако е чисто, как? Там правят борбите. А, видях. А, това къде те питаваш? Там, там правят навеси, така е. А, там правят да, борбите. А там да. В Хитрино площада има един паметник, да не е на този борец. Виждаме. А, не. Виждаме сега този музей как е направен, как е подреден, как е събран снимков материал за този Юсуф, а отиваме после да видим и къщата на Дан Колов, как изглежда. А тя къде беше нещо, се влия с малко помня. Да, някъде там тръгваме, дано има тези. Тези снимки са вече съвременни. Съвременни снимки за сегашни борби на Мегдан, на селската поляна. Ево е, от село Черна отиваме в село Сенник. Там е къщата музей на най-известния от миналото наш борец Дан Колов. Неговата спортна кариера е почти същата като тази на Коджа Юсуф. Севлиево, Лъвов мост. А знаеш ли коя е реката? Е, майче Янтур. Ето Сенник, ето стари къщи, ето паметника. На кой борец? Дан Колов. На борецът. Българския борец Дан Колов, който е живял по-голяма част от живота си май в чужбина, ама си е българин. Ние ще спираме ли по припаметника да го видим? Има живота. Бая ячък изглежда. Е, нали трябва да се гледа як. Дей. Какво ще правим? Ето тук някъде трябва да му е... Къщата. Къщата, чакай да прочета е тук. Трябва да пише Сенник. Ела да видим. Община Сенник. Имаме къща, музей Дан Колов на 200 метра надясно, там при тебе някъде, в да. Такъв керамиден цвят е къщата. Той да видя.
местност Гърбав мост има. А, виж какъв мост има тук. Гледай за къщата на Дан Колов. И голема работа. Те тук не е какъв надпис. И там трябва да... Желю Дан Колов. Да. И къде ще оставим? Дай за сянка. В Пазряво. Добре, ама, иде кола. Има кола да... Де и гати сенката, гай? Дебела под дърво. Тут, орех. Орех е най-хубавата сянка. Улица Дан Колов, номер 90. Европейски шампион по борба. И бяхме до тук. Е, защо така? Защото пише за контактите да викнеш някой, той да дойде по-после. Само тя събота и неделя, ние сме по принцип на повикване. И ние закъснехме, че пътуваме от Испех. Откъде бехме? Да, 2 лева е входа. Отчува си бъде. Това тук е тази въпросната стъкленица, която му е подарък. Специално за него направена икона. Всичко, което тук виждате, са събирани, оставени от, нали, близки, познати, роднини, нали, неща. Имаме доста така имоти и в Франция, доколкото знам. Въпросната негова дама, която ще ви покажа снимка, една рускиня, е наследила повечето имоти в чужбина, които са били. Каквото е успял да продаде и изкарвал, го е давал като дарения, като помагал е тук на селото, на неговите роднини. Абсолютно нормално изплащал е заеми и прочие. Това е родословното дърво на семейство. Тревненски. С тех е ял? Да. Всичко е направено с дарението. Пускаме клипчета, които са направени специално за Дан Колов, за госпожици, за госпожи като мен, където не знаят много да не се излагат. Неинтересното, което съм запомнила и ме е впечатлило за битката му в Япония. Там той почти загубва битката, изпада в едва ли не в нещо като кома. Абе, почти се е предал и този българин, който е бил с него, така Лиля Ванчи казва и повиква: бай Дончо, ме тя са така, така хубаво го казва, че просто да настръхне човек. И той просто се... идва му силата отвътре и побеждава племенника на императора. И тогава е било много, много трудно да остане жив едва ли, защото тълпата го напада и стига... Искали са да го линчуват, да. Да, едва стига до хотела за, нали, да жив и здрав, слава Богу. Надявам се да не е все по такъв път, ще стигнем на време.